Здравейте хора, аз съм Дени, а това е, мисля, че е епизод от Minecraft с мен. Днес ще ви покажа как да си построите тази къща. Личните материали ги виждате. Това са главно най-важните. Аз съм почнал. Само ще го направя ден, за това скоро. И така хора, щом вече е ден, е време да ви покажа самата къща. Аз си правя такава градинка около нея. Така трябва да изглежда за сега. Така че можете да връщате видеото. Показвам, ето. Така че може да видите. След това аз поне така правя, вземам дъските и си правя място за прозорец, понеже тази къща има малко прозореци, затова няма да ви е нужен толкова много пясък. Е хубаво да просто сложите. Така. Това е най-трудният материал. Не, така си мисля. В Minecraft. Не за къщата. За намиране. Така че не всъщност не е толкова труден, понеже може да си го направите от камък, от обикновен камък. Но просто е малко по-сложен и малко хора знаят. Аз правя такава гора, за да не идват животни. Така. И готово. Само и от тук ще направим. Слагате тавана, който аз го правя по този начин, и когато го направя ще се върнем. И така хора, аз направих тавана, сложих и прозорците къде ще бъдат. Ще ви трябва само 6, ако не искате да правите повече. Аз поне така си правя къщата, която може да ви е първоначалната къща, нали, на оселяване, и така да мисля, че е предостатъчно, понеже вие не знам колко неща ще имате. Става и за често, така че можете да го използвате за почти всичко. Аз искам да направя така. И вратата. Готово. Така че